И днес ще играем Temple Run в някакъв сървър на Майнкрафт. Айде, що ще ни изкара пак от мапа. И аз тръгнах. И никога не сме играли тази игра и сега ще видим какво трябва да са. Фукинг! Падна ли? Не! Ето това наистина като Temple Run. Да, това е като Temple Run. Ето, това е двойката. Вместо на тъмно. Ай, стигала! Мали! Аз умрях. Паднах от света. Добре, почвам от начало. Бас яката игра. Мога да кажа. Тебе кефи ли та? Да, чорта ме. Ай, стига, за какво пак ми стана тъмно, бе? Ох, стана ми светличко. Паднах. Ай, стига, бе, за какво? Спринта ми. Ай, стига, бе. И аз ще се върна след... Вау, насам явно не трябва да продължава. От начало. Йоло, значи е насам. Трябва да се продължи насам. Ай, стига, бе. Пак ли? Аз вече запомних малко, често. Тъмна. Видяхте ли това, дами и господа, на колко рисковано беше? Това направо беше много гадно. То по принцип, нали, Temple Run няма край, бе? Или има? Ай, стига, бе, пак ли, бе? Аз се попалих. Има връща назад. Какво става, бе, бърче? Значи на къде? Много не. Значи насам трябва да. Ти се връщаш назад. Да фъки! Аз го превъртях. Май. Няма как. Еми... Аз станах тъмно. Хора, какво стана? Това беше... Значи от тук не става да съм мини, допре и малко се опитвах. Къде е? Аз продължавам. Омага. Fucking this shit. Омага, може ли, бе? Не трябва да стъпваш на редстоун. Ще те Що? връща назад. Ау! Ето, що не ме е пускало. Да се връща назад. Тук... Значи... Не мога да джампам, тъй че... Мога да падна. Не паднах. Така, сега на къде? Опа, редстоун, да. Да те чакам. Ма ти къде си? Аз Ти просто... към стълбите ли тръгна? Де да знам, аз съм на някъде... Това наистина сте много... Не. Ти яко е. Оп. Като стъпиш! Като стъпиш на блока от дето е направен. Ти става черно, нали? Да. Аз вече го разбрах. А жълтото не знам какво прави. Ама аз се върнах. Какво става? Не. Не. Ти Мам, падна ли? почвах от начало, защото стъпих във вода. Никога не стъпвай във вода. Добре. Аз ще стъпвам. Ще да стъпва във вода. Ай, стигала! Да зачакам ли? Ай, добре, умирай ти, ела тук. Аз се чакам, аз съм тук на водата. Аз съм тук. А коя вода? Не ме изкара. Нормално, то значи те изкарва, когато... Видях те, не мърдай. Не, това е стик. Ти къде си? На стълбите тук до началото. Да, видях. Айде. Значи тук те изкарва, ям родниче не виждам. Така. Тук те изкарва, ако не се движиш. Да, защото ни е педерас, това. Идваш? Създавай за теб съм. What the fuck is this? Падна ли? Не. Идвай. На тук. Оттам май се връщаш, защото... Не трябва да стъпваш на редстоун. Готово. Опа. Минах през кол. И аз минах през кол. Тъй че... Май, че тук ето я дупката.
Йоло, язе! Как стъпих на рестона? Чуш ли? Мама, fucking this shit, yes. Къде си? Да, минах през кол. Сега е натам. Аз ще ходя на shift, защото... то. Ще замъкша да пада. Йоло! Ма това жълтото за какво е? Да знам, много мраза. Давай ти си, ай. Чакай. Много мраза. Джамбове! Йоло. Добре, тук за какво не мога да се засиля? И аз... Давай, аз за какво не се засилих всъщност? Не можах. Почвам от начало. Батях те играм. Фъкинг. Къде си? Иди. Това голда за какво е? Да знам. Това да не са парички, бе. Сигурно. Ще да падна. О, да, то тук, ето хора, вижте, тук пише Time 18, Fails 5 и Gold 4. Аз имам Gold 4. Ще събирам Аз имам Gold 4. Идеш ли? Сега? Gold 5, да, Gold 5. Fuck is this? Падна ли? Тъпих на водата, чакай, идвам. Да те чакам ли? Да, чакай. Чакай, че аз паднах. Чакай. Айде, добре, чакам. О, значи ти като паднеш и ти почва нов голд, защото сега паднах и ми почвах нов голд. Ай, къде си? Ето. Не бе, за какво трябваше да стъпвам на толкова? Шеки. Така. Идеш ли? Ай, то път да минем на другата страна. Или? No comment. No comment. Падна ли? Не съм паднал. Помага и да те чакам ли сега? Да. Сега идвам, аз съм бърз. Айде, че аз се движим. Идвам. Айде, бързи. Айде. Ти на коя страна си? Ела ви... Ой, не, нямам на предпялото. Не! Идеш? Не. Помага. Капъкна. Ай, стига, бе, изкарма чай, сега пак трябва да... Ай, стига, бе. Голче. О, мага, аз паднах. Ай, стига, бе, и аз. За какво паднах? Ай, пак. Аз мисля само на тази игра да играем. Не бе само това, ще играем на Хунгари, на Хайден. То клип бил ли ще бъде? Да знам. Ай, стига, бе. Стига, бе! Аз тук вече ще внимавам. И аз. Ай, чакам те. Фалнал съм 2 пъти. Айде. You fell in water. Аз обирам голда, брат. И аз. Понякога. Беге, бе, че ще виждам те... Аз не виждах от кола. То побъгна и ми... О, това ми е в земята, па си бъг. Или Ай на другата страна, че е по-лесно. Тук има по-яки работи. Тук стъпи на айрана и след това тук така на мъхи оградите. Мъси къбълстоун оградите, да знам как се казват. Мога ми аз така, аз няма читва, само ще мина това и продължам. Ай. Аз няма читвам, чули? То кой читва? Ама то моля да се читва. Да, като ходиш по оградите. Мога ти ка... Ма то това не е читва. Човек, заради тебе да те чакам, ай сега ти ма чакай. Не, чакай, ма аз идвам. И аз паднах. Ари, иде. Къде си? Идеш? Какво ще кажеш на нашите мили дами и господа? Чао. Няма чао, има само здрасти. Добър ден. Приятелю мой. Ари, иде. Ти сбина.
Там. Чакай бе, още ми е черно. Натам, ай. Добре, само тук го минам и... Ай, аз минах през коло. Чай малко, и аз нищо не... Готово. Беше готово. И майко, как ще падна? И аз падам. Ще я да падна, не? Fucking... Где си? Шитас! Скочих. И аз па шитас, отде го измислих той нещо. О, това с количката. Къде? Опа, тук е. И ще ме чакаш ли? На мен ме изкара. Нищо Ти не. лут ли се те чакам, аз съм на толкова далеч, ще те чакам. Добре, ай, продължай си. Жангал. Ти англичански говориш ли? Англичански, да. Ти англичански говориш ли? Минал. За какво почнах от начало, бе? Нали ти казвам, ти почва от начало, когато го миниш. Аз го минах вече няколко пъти. Ма не, аз съм на релсите. Не знам, оправи се. Да. Ай, стига, бе, за какво се тук пада, бе? Какво ми става, бе? Ама гадно се връщам. Базо, в тия релси вече колко измича. You fell in water. Знам, че фейнах. Ама какво се прави? Такъв е... живота. Не, виж, такъв е живота, в такъв е живота. Нали имаше едно такова предаване. Такъв е живот. Багна! Майка ти теба! Кол. Сега трябва да почвам от начало. Ти къде си? Ще изчакам, не съм чак толкова далече, ама трябва да се движа. Движи се напред-назад. Ами аз също правя. Не виждам ти. Аре бе, идваш ли? Да бе, чакай бе, аз съм тук на въжето, на ограждите. Ти къде си? Опа, стъпих в кола. Идваш ли? Чакай, че стъпих във водата, изчакай. Стига, брат. Добре, бърсам интернет. Добре, ще вземам монетките около. Чакай, че паднах от огради и се пасях. Сори. Стига! Добре, обещавам. Бегай, бе. Добре, още малко. Минах. Ай, къде си? Сега, тук внимавай. Айде. Ай, то път на другата страна. Ще я да падна. Мамка, yes. Мамка, yes. Стига, минах през кола. фък. Чакай се. Готово. Не. What the fuck? Багнах и то... Стига, бе, как така ме върна, бе? Добре, сега ще чакам. Не, бе, аз съм до тебе. Не, бе, аз няма да чакам, бе. Как вика няма чак? Идвам. Стига, бе. Ти на къде тръгна? Ето, мама. Fucking shit, най-омразното ми нещо на света. Представяш ли си тук да бягаш от Уитнер? Уитнер! Аз ще продължавам. Добре, Ти няма до толкова далече. Топам много далече, брат. Далече ти не мога да стигна. Айде да продължим с някаква друга игра. Добре, чак поне че го свърша аз.
примерно ще влезем в някой друг сервер до тогава и ще почнем на... ай в ония сервер, дето имаше карси, ще се състезам. Кой каза? Не газове, карсове. В кой сервер? Това беше, да знам, забравихме. Добре, и ще се върна след малко. Това ще... Добре, върнахме се пара. Пистата. Аз състезавам с някаква количка, не знам къде. Къде си? Да, в началото. Добре, чакай. Ето та. Ти сега се състезаваме. Чакай сега. Чакай. Аре бе. Чакай. Не, ела тук, дай първо да слагам количките и после като стъпим на тях да тръгваме веднага. Така. Няма нищо, ай, севгъс. 3, 2, 1, старт. Йоло! И той да бива са дрифт. И той дали ще размине Влади? Не, няма не. Айде, чоп. Не! Пак към гаден си. Все едно се движиш с трамвай. Къде се бе? Тук видим ключка. И продължаваме напред. Аре бе! Лев! То лев на тигрът. Това ти ли бе? Не. Някакъв Крисмас, някакъв. Победих! Добре, аз съм втори. Стига. Да, опа. Ама мога да минаваме през тези неща. Да. И на някоя друга игра. Добре, ела още едно да такова. Ела още едно и тогава ще продължим с друга игра отново. Мисля да е с Хайден си или нещо такова. Да, тук няма. Ще влезе в друг сервер. Дама да е. Добре. Аз трябва да мене пак името. Ела тука. Ти за какво се си ги сменяш? Ли примерно? Нещо, че се логнах с 100 скин децам. 3. 2. Чакай бе! Не беше честно, върни се. Чакай бе, ти откъде почва. Гледай го. Те. Чакай, почвам от тук. Не бе, чакай бе! Добре, идва. Слез, L-shift. L-shift че ще чупа колата, бе. Не, така. Гледай го. Значи, тук служи. 3, ведно. Не! Какво да прави? Какво да прави? Fucking this shit is... Стига, човек. Как така? Не! Тоже ме би отново. Не искам той да ме бие отново. Майта видях. Уоу! Победих и минах пред няколко стени. Бих. Аз бих, бе. Няма значение, аз винаги била. Добре, хора, пак ще спрем клипа, за да пуснем някоя друга мини игра.
Кой? Добре, трябваше да спрати път малко. Аз не съм го спирал, защото съм пич. Да ти спича. Добре, къде може да се крият кутите? Фритис БГ! Къде е? Да, знам. Просто ми дойде на ум. Чабай, чибай, чибай, Чивай. чибай. What the fuck може би? Аз тук не мога да взема, бе, без тъпто. А ти ли сикър? М? Сикър си, нали? О, то Хайдър е един човек. Баси. То, всякъде го търсим. Няма Джуди Крафт Парти. Няпа. Ба, как да се изкачи от тук, бе? Дали има тъпа? Тъпа, окей, тъпа, бе. Да, няма, как си знае. Ай, стига, сега няма как да се изкачи от тук. Ай, стига! Ай, стига, човек. Без тъпото. Ай, пак на темпо рун, че е яко. Какво? Ай, пак на темпо рун или да приключвам клип. Да знам, ще погледнем за някоя още мини игра и ако има някоя хубава, ако няма никоя да ще приключвам клипа. Ако има, може да поцепнем. Да? Абе, тук май ще драго не ще станем за смях, брат. Толкова не го намериш, ще станем за смях. Нали? 4 сикъра. Ай, стига, бе! 4, 3, 2. Ай, стига, бе! Добре, търси може някоя игра, Call of Duty. Добре, ще спра за малко клипа. Не го спира, бе. Добре, ай. Парти. Спелой. Дедна, какво е това? Call of Duty ли? Capture the Flag, той не работи. Кой е това Capture the Flag? Deathmatch. Team Deathmatch всъщност. Искаш ли да пробвам? Каква е тази игра? Аз никога не съм играл. На мен не ми дава. Какво беше Мейза, бе? Не помня. Арена, Hide and Seek. Ай, ела на Мейс. На Мейз. Hard, Medium, Normal, Easy. Къде си? Дай на Easy, защото аз никога не съм играл. Аз това не знам какво. Нормално Easy. Това е лабиринт. Стига, бе, да, бе. Бас якото. Ето лабиринт по-яко. Да, ние един път бяхме правили един лабиринт. И те го миняха за няколко минутки, да, ма. Кой пише тук? Ларк, спон. Бах ти лабиринта, брат. Бас и трудни лабиринт, брат. Стига, бе! Накъде трябва да? Аз обикалям в кръга. То е аз. Ама това на мен лабиринт нещо мистик. Чакай, бе, аз искам по да го мина. Не насам. Ама якото е, че тук няма закрити дупки. И то сега, щом това не мога да минем къде? Warp Spawn, не. Трудността какво ли ще бъде? Най-трудно. Да, знам, баси гадно, че щом на нас Изи е трудно. Добре, дай да видим още някоя игра. Мейс... Team Deathmatch. Quick. Тока не става. Ето и Team Deathmatch. Елана Annihilation, нещо такова. Аз влязох на Team Deathmatch. Елана Annihilation... Как влезе, бе? Annihilation. Time before next teleport 4 seconds. Тук на меч и Team Deathmatch. Да, имат меч. Да, пише ми. Телепорт. Къде си? Тук не. В кое лоби? Join. Тук не пише за хора всъщност. Я дойде в първото. Не става. Второто не става. Третото не става. Четвъртото не става. Всичко не става. Това четвърта. Първо, второ. Това тук дете е офлайн. Не става. Да, чакай, то сега ще се оправи. One in the chamber. Какво е? Другото. In-game. Омагата са в in-game. Добре, какво ще кажеш да поиграем на такова?
Кажи го на... Я чакай, ела бързо. Къде? Монтайн. Готово влязох. Какво ще кажеш след това, ако тази игра е тъпа, да поиграем още малко една игра, че забрах името и ще го спирам. Кое да играем още една игра? Чакай сега ще кажа, че забрах името. Пейнтбол. Тя не става, то не може да се пусне. Не става ли? Добре, значи ако тази игра е тъпа, спирам клипа. Какво е тази игра всъщност? Трябва да се прави. Това го знам. Какво трябва да се прави? Трябва да се бием. Ай, стига. Къси ти! Спри, Жокер, дай да сме тим. Чай, това е снайпер, виж. Убих един. Не ме уби, бе. Добре, бе, не те бива, аз това е някакъв друг. Мен ме уби. Това е една игра, дето. Дай да почвам. Аз се нервих. Това е една игра, дето. Стига, бе! Той е до мене! Yes! Надъни го! Това е една игра, дето Босайда игра. Убих та! Сега тебе ще те убия. Ай бъдем тим. Да, ние сме тим, ама тук има някакви двама. Стига, бе, аз умрях. Нищо. До 9 живота имаш още. Ако си умрял сега за първи път. Не, 2 пъти съм умрял. Къде си, аз се намеря? Провалих си снайпа. Аз имам 8 живота. Аз съм Ето що на тия живота. Моля! 9 живота. Я ела тука, батка. Да ти пея слаб. Уби! Браво на тебе, момченце. Аз съм Джурджа. Аз съм трети. Тази игра много яка, бе. Това на игра да... Не, няма ма цепнеш. Мършо. Добре, не мога да спалне. Стига! Не, някакъв ме цели. Миргай, батка! Как ще му убие, бе? Така да няма стрели, бе! Fucking this shit! Аз имам 5 живота. Аз имам 7 вече. Ето така. Къде си? Отгоре. Давай да ходим на някъде. Бас яката игра. После като спрем къпеше... Не. Майка ти деба. Кой е то, бе? Къде е то? Това е то, бе! То му бива като се спална веднага, бати. Миргай. Мангал. Готово, Къде ме го кафануп? То път не ме цепна, мърши. Това ти ли си е? Он е там. Не знам, ще го килнат. Добре, килнат един. Браво. Помага тока. Аз умрях. Не, значи това не си ти. Как така? Нищо не е станало. Умря ли? Не, това ти ли си дете цели в момента? Аз съм умрял. Всичките ли животи си изхъби? Да. Мамка му! Аз имам още 5. Елата на пейбал, арен. Стига! Какво става, бе? Fucking... This shit, майка... Извинете. Понякога съм нерв. Сега ще цепна. После на дроп зона, като умреш. Добре. Така. Някакъв го уби, сега мен сигурно ще уби. Стига, бе, да. Стига, умирам. Това ми е последния. Добре. Къде си? Хора, това беше от нас с... Чакай да ще една игра, бе. На това ли? Да, бързо, ето дроп зона. Къде? Да. Добре. Ще спра само клипа за малко да видя колко време е. Да. Сега се връщам. Аз няма го спирам, защото съм пич. Добре. На мен после ще ми се конвертва, бая. Да, на те. На мен ми се конвертват бързо. 32 минути. Йоло. Какво си с Майнкрафт? Излязъл съм от Майнкрафт. Не, ти си в игра. Как така съм в игра, бе? 5. Да. 3, 2, 1. Чест! What the fuck? Какво прави чест на среднищо? Хора, започваме отново с тази игра. Порелих колко време... често. Стига! Какво става, па и аз да ги...
Като леле лудото. Аз съм шифнал, брат, и чакам само. Добре, шифтвай. Ти на колко кръв си? На 10 живота аз съм... Аз съм на 9. Втори. Ти къде? Ти да поли си вътре? Ама аз съм вътре. Ама Напиши... нето само 3. Коп правиш, бе? Апа, Ти чуй ма. в дроп зона ли влезе? Не, на мен написах коп. Какъв коп, бе? Коп написах. К-О-П. Измислих си нещо. Липс. Ето това, бе, месец плеер, видях. Къде си? Аз Има на те... някакъв със 7 кила тук. Това ти ли си там, бе? Не май си ти. Чай да видя този човек, дали има нещо. Не, то не може да се отваря. Да, и аз това пробвам. Не. Не си ти! Ох, добре, че тук като паднеш не ти взима такова. Майка ти деба! Миргай! Мале, не го цели. Мале. Ста, бой. Къде си? Не знам. Не. Аз съм предпоследен. Мамка му, бягайте с трима и не знам дали са ти, ама да не аз са. Ама като я стръпат, чуя да шифна. Мале, ти отде се вземе, мале! Бати сме. Видях. Ох, мерси! Аз съм рек заради. Яс! Мен наспълнава. Не! Подпали ли си? Ще че тук гона един сега. Ще го убием. Миргай! Ай, изгърби го, че той ще ме убие. Ау, бе. Беги. Ти колко живота си? 7. Аз съм 5. 6. Не, защото... Опа, няма да... Газ, то го бие с лук. За какво е бати тапанар съм? За какво съм толкова кристал лъго, Бе, трябва да се профява малко. Аз от отдавна съм играл Миникрафт. То ще ме цепне с този лък. Скапан! Стига от откъде има 2 стрели, хакер долен. Не, той като убиеш един и... Убих те, стига, бе. Убих те, Ти колко кила имаш? Аз сме в плеер 3. И ти 3. Ние сме един. Тук един има 22 кила. Мале, баси браче да лари. Чай се то. Мамка му! То ме видя. И дали го килнах изобщо? Не, че плеер аз се виждам. Добре. Аз съм шифнал. Ето там. Да ги сбиваме. Не, ти няма кой ще цепне. биже? Ти кой ще биже? Вика на мрака ти цепне. Ти кой ще биже? Ела тука майка. Ти моето приятелче, той ще бе! килне! Брах. Пати путката долу! Стигам клипе! Няма нищо, ай. Аз нямам. Ти ще го качваш ли? Да, много ясно! Да, това знам. Кой? Къв? Кой? Не, то си беше че изхакя. Изхаби си стрелата по мене и после имаше още една. Не, то като убиеш... Да, знам, ама няма как да има 2 стрели наведнъж. Yes. Ти ли си твъсти? Аз съм най-зле. Не, тук е някакъв чикен. Няма ли някакъв да дойде тук да ги бием така малко? Това ти ли си? Да.
Мама снайпера много ма кефи. О, къде? Да, те надех. Имаш ли стрела? Една. Без места не съм ни двом. Ето ги. Ето, видях единия. И аз го видях. Ти ме уби! Ай, стига, аз исках то. Аз умрях. И добре, хора. Това ще Да бъде. чакай там на един живот, поне ме не изчакай. Добре, ай, ще го изчакаме. Него, този брачеч. Този брачето, али? Уби го, оня заради мене. Защото се уби. Батрей, Как кръчма? Добре. И Кога добре, се- това бе всичко от мен до скоро.